не е по време на каране. Ага, не, аз предположих, че вече наближаваш някъде. И зато и викам чай да звънна. Защото аз хори да нареждам, да съм оттам. Минах покрай магазина с сланинта. И какво? Затворен. Да, беше без кран. Не, защото не отива, не взе. Викам чакай на връщане. Базара. Айде, мятай се. Ама Мартине, трябва да спиш на ъгловия, да взема едно... Спирам пред нас, оправете се. Здравейте. Аз не мога да се разкарвам се. Не бе, едно безалкохолно. Добре, ма ти си, пак ще се върнеш. Ай, се върна. Как си бе, мадамче? Топличко, той Мартин загрял печката. Цял ден по пътищата. Ами, скиториш. Казваме дали като бъдат в едно. Не, аз хично се обръзвам. Той гаша дори. 7 часа. Ами, добре, той не може да купи. Чай да му... Да, да му звъна. Сигурно, да, то вече... Работи, Майя. Работи, вече са до... А, работи. Работи ли? А, ще е толкова ще е. Работи ли или не работи? Може ли да не работи, да че каме. Трябва да му дървам. Но той отдеше за ми какво дървам. Може да работи. Е, косурпът няма за алкохолно. Е, браво бе. Отворена е вратата. Значи работи. Може да са до 7 вагон. Ало, Галя? А, зими едно безалкохолно бе, че той забравихме. Еми, айде, ние вече сме пред нас. Айде!